на един 28 годишен войвода повел своите 200 момци към Голгофата в името на свободата на България. Изпитваме това, лето изпитва четата. Но това, че ние го минаваме за 5 дни и пак усещаме тежест, умора, искани да се откажем, но въпреки това продължаваме, а те само за 3 дни и са преследвани. Велик човек и имаме нужда от примера му днешно време, достойни за времето, което той е живял, е дал всичко от себе си и със сигурност може да вземем нещо от него, от преди и да последваме примера му. Революционерът Ботев ни задължава да сме негови достойни наследници, за които истината, свободата и справедливостта са ежедневна битка, в която отстъплението е немислимо.